Припомняме, че вчера ректора издаде заповед, с която нарежда студентите от всички курсове на факултет бизнес и менеджмент да преминат в онлайн обучение до края на октомври при спазване на седмичния разпис, като учебните занятия се възстановяват на 2 ноември. Това породи слухове в общественото пространство, че в Русенския университет има заразен преподавател. Професор Христо Белоев категорично опроверга тази информация и обясни защо е издал новата заповед за засилване на мерките. Няма заразен преподавател, така както имаше и слух. Това е поредна заповед, може би шеста поредна заповед от 13 март тази година. И всяка една заповед следва развитието на епидемията в страната и да намерим някакви адекватни мерки. Тая заповед е в развитие на заповедта, която ние имаме от септември месец. При започване на учебната година, при да започне учебната година с редовните студенти, тя е от началото на 3 септември. Актуализирахме с цел затягане на мерките, тъй като масово студентите ходят без маски в университета, преподавателите долу-горе в над 80% спазват всички предписания и в заповедта основното е да се проверява много стриктно, да се дезинфекцира при входа, всеки един да се дезинфекцира ръцете, да не се допуска никой в университета без предпазна маска. Освен маска, може и друго да бъде предпазен шлем или шал, но по предписанията да се покрива носа и устата. Засилените мерки предвиждат периодично да бъдат извеждани специалности и факултети, както това се случва с бизнес и менеджмент, които не провеждат лабораторни упражнения, свързани с използване на техника, заяви още професор Белоев. Защо е факултет бизнес и менеджмент? Защото те най-лесно могат да бъдат в дистанционна форма. Инженерите специалности и здравния факултет специалности изискват упражнения, лабораторни и занятия, където трябва да бъдат практически провеждани, а онлайн е по-трудно те да бъдат правени. Затова е факултет бизнес и менеджмент. В нашите планове в следващите седмици юридическия факултет да бъде изведен в дистанционна форма на обучение. Изваждането на колеги от факултети и специалности ще става поетапно, стъпково, плавно, с цел да намалим потока. Тук влизат ежедневно над 6000 човека, преподаватели, служители, студенти. Ако сложим и външни хора, които имат съвместни дейности с университета, сигурно са и над 6000 ежедневно. Това е много голям поток. Искаме да направиме още по-строго спазването на всички предписания. В заповедта се обръща внимание както на засиления контрол, така и на самоконтрола, поясни още ректора на Русенския университет. И там е точно указано дори преподаватели, студенти, служители, когато видят някой без маска, да му правят забележка и той да си я постави, за да може да се опазва здравето и собственото, и на околните. Виждаме, че тази заповед излиза и поради това, че в страната се увеличават значително случаите на заразени с COVID и да вземем някакви превантивни мерки. Забранява се достъпа на външни лица, които не са ангажирани с дейностите на университета.